не иска да играем мини-гейм в Туленица, звичката да. Здравейте. Айде влизай, за май. Такъв си. Аз се не броня, как да си взема? Кликаш с табелите и ти дава. Това са класовете. Аз не да съм танк. Бе, аз съм танк. Там. Клас танк. О, аз съм танк. Това е начинето. Като си готов. Не знам. Това сега са цепи, бе. Не кликни по това Iron блокчето. Това? Къде бе? Върху Iron блокчето. Къде е това е блок, бе? Тук някакъв филиал прави нещо. Да, и тук този блок, виж, десненко, виж горе дето. Добре са това. Трябва да бъдем мобове, ела. Те тук няма пак. Не копай в лавата, бе. Ома га сега е толкова, това е първа вълна. Много е лесно. Уей, пламене. Крипър, зомби. Паднах в лавата, бутнаха ме. Някакъв стрес. Нали му прави как много. Ела горе, бе, ела горе. Горе е най-безопасно, трябва да си пия пошен. Как ти, бе? Избрез ли, бе? Къде отида, бе? Аз съм горе. Пигманите, ако ги удариш, чак тогава почват да те удрят. По-добре да ги удрят. Тук. Сумра. Умрях. Но полена, тук ливни. Аз се да игра. Ай на дезерта. Добре. IP-то на сервера ще е в описанието, да. Умто направи се танк. Танк, бе. Танк? Не това. Танк се направи. Не, аз искам да съм чемис. Добре, обаче ще ходи с мен. Добре, ела с мен. Стегай ме. Почвай. Почва. Бой някакво. Пъмни си бутона. Бебе! Ела, не, ела е тук горе. Е най-безопасно. Мен нещо ме цели. Ела тук горе. Ела горе. Аз го бия. Колко е петло? Петло, бе. Ей така, ела и ги чакай. Е така ги би. Е така е най-добре. Защото аз съм заедно го познати си с някакъв камен. Качвай се! Как? Къде? Умрях малко. Добре. Малиш напиши после спаун. И съм готов. You can just command in the arena. Напиши просто ма и отделно и после спаун и съм готов. Wave, две. На Хайден Сик сега ще играем. Не чакай.
две, нали? Я не напиша какво трябва да напиша в чата с точка. Е така, мали. И после напиши си напълно, че е спал. Сякаш до сега не си играл минигейм. Не, просто... И колко ще играем, хайде си. Да. Вземи се от тук един компас. Тук долу на земята. Аз съм на хайде си. Не съм влязъл. Не, то остатъчно много време. Да, до тогава ела е тук. Кой е това? Паркур. Бич, сити. Ай на бич. Бич. Спрятах. Трябва да минем джампа, който го мине просто мисля, че е така. Ето джамп. И тук. Чакай. Ела следваме. Значи тук трябва да се мине. 20. Не знам да се намеречем. Такива като бъде копа. Бъде хоп на Майнкрафт. Като Deathmatch. Чакаме. Значи качи се на тази кола и си скачаш там джамповете. Виж, ето това. Виж, качи се ето тук. Upper. Ей, там не пише upper, трябва да скочиш. Виж. Къде пише up here? Да. Нищо мога от теб. Бати това. Мога да се засиля. Аз мога да го пада. Мрежа байдали. Мирако. Минало го. Дай памаш. Тук не знам как се лизва. Ще слява. Виж, че по-лизва. Дай сега как ще лизва. Да пиши някъде. Айде играем. Да, но как се лизва? Не знам. Стейджи това се лизва. Сега ще кажа как се лизва, значи... Скачаш. О, трябва да пускам това. Пише никъде където е. Значи мога ли quit. Ти си готов. Не. Значи мога quit. Я го напиша в чата, бе. Опа, не така. Чай. Да. Така. И после напиши спални. You are not playing a minigame. Да, напиши спални, като го напиши това и ето тук, бързо ще да започна да кастам влезе в това. Къде? Да кастам на Hide and Seek, очакваме 5 човека. Hide and Seek ли да? Да, Hide and Seek. Ето си не виждамиш. Как да бъдем само Пак това е много лесно. Не казвам, че аз мога. Това трябва да бъдем. Присилна се, трябва... Ето, видя ли? Да, неща. 18 секунди.
има някакъв бич крафтър. Значи виж сега, ще така как да го минеш. Ей така. Не. Значи засилва се, скачаш. Стълба за вас. Стълба. Подкача. Ай, се сложа ето тук. Не, тук. Аз се сложих там на предишната линия. Да. Кой е си? Не знам кой. Кога ще ми дадат мечове? Аз съда е сикър. Да, и почна... Да, се спри. Ако почне да те бие, го почваме, искаш ли? То е само един сикър. Да, ще ми скоча. Ма виждаш ли ма аз къде съм? Видя. Ай всички да скачаме на сикъра. С меча, нали знаеш? Това ще го убим. Мен бие... Мога да стоим... Нещо се бъгна половина. Не ми взима се бъгна. Аз искам да го убия, но той... Кой прави меча? Само един хайдър остава. Двама. Ето, един го видях и са... Ще го хвана. То мога да го преследвам, но... Дай да си мъкна едно ключ. Аз горе тук идем. Много съм спида. Но знаеш къде е стълбата? От стълбата. Оградата. Сега говорим с аз да идем. Една ограда ли гоните? Не. Аз имам каза да гладно. Но и тук говорим, че не мога да правим 20 минути. Аз толкова вини не мога да разбера ако е тук има някаква кура. Не знаеш къде бяха другите предмети, освен това дето бяхме ние. Ами имаше едно такова. Какво? Рад за книга? Какво? Какво е имало? Аз съм горе. Видях нещо там. Къде е он? Ние преследваме. Той е нашия друг. Къде е той хайде? Намерих някакво мега яко да. За храна. Трябва да бъде по. Ще го разгледам. Виж нагоре. Не, това не си. Аз гледам. Не излез от замъка. Там ще виждам Ника, ама. Бе, виж нагоре. О, Боже. Аре, не спечели. Как съм добро? Да, аз не знам какво ще предметите. Това не беше такова. Какво? Падна. Какво е било? От уния, бе. Наковалня? Не. А къде не е? Какво беше, бе? Нищо не Я трябва. спознавам. Оня беше, и аз не го знам добре, бе. Не мога да не има, бе. Страстна логика, вадиш. Кой си този човек? Ще сложим секция в ръцете.
в Майнкрафт гърми. Искаш ли на малко Team Fortress? В Team Fortress виж, учили. Не мога. Sniper, maybe scout, AV, Това Team Fortress 2. Аз съм на Team Fortress 2. Потом с класа, какво трябва да си? Аре, чурбе, къде си? Ти си от другия отбор. Аз съм в Team Fortress. Вече в Team Fortress там има една табелка. Click right to join и... Колко човека си тук? 4 сме. Си от другия отбор. Ейте. Аз си доста телефон. Котка трябва да се. Ами избери си клас. Не, аз съм снайпер. Аз съм лук. Бич. Само един човек още не трябва и почваме. Не, Викторе, не ставай снайпер. Не ги слушайте, лоши момчета. Как? Аз съм снайпер. Снайпера с един куршум ги убива. Не, аз съм снайпер. С един изстрел по-скоро. Изобщо сега не мога ли? Да. Името тази игра да е последната. И спирам това. Да, първа ще е в описанието. Май за първо казвам. Сега е... Само един човек чакам. Ако още 2 минути не е решен, не ти спрям. Team Fortress 2. Не знаем как се играе. Не просто се трепте, може би. Сигурно. Там нещо. Едно стака. Аз бях ако Почваме след 20 секунди. Не сме да аз ще трябва, не честно. Не. Идеално. Още един блес от нашата. 5, 4, 3, 2, 1. Мачкаме. Нищо не почнахме. Нашия отбор не е почнал. Идеално. Червеният тим пък ще е телепортне след по-малко. Кажи кога сме почнали. Чакайте! Аз в този клас снайпер не мога да играя. Аз след един удар си ги убивам.
То така гърмира. Давай, нали, аз. Къде си ти? Ти те убил. Аз не знам кои са от нас. Значи с синото се отвръща, с бялото съм. С червено. Абе, пак. Те са ми детини стръпка. Някои са на два, които са хеви. Аз пък са качвам. Къде сте, бе? Аз целя, как оцеля от това. Кажи на Емо, че няма да Умре. Някакъв куп. А не. Това е сериозно ли един кил? Сериозно. Кое е? Само един кил. Ти знаеш, че аз не такова не мога да играя. Някакъв не Аз те оцелих, ти ли беше ония дет се изкачваш? качвам. Да, теб. Само се улече малко. Къде е? Ме такова, бе. Ха-ха. То е нещо много бързо ме убива. Обаче имам бота. Аз колко бързо ми бие демеча. Кой е за гърба ми? Аз те качвам при вашата кола. А толкова не сложи, кой го е капснал? Не съм се видя. Не се нервирай. Това е просто игра. Аз тук някъде ги целя из вазата там. Аз цепля те, значи ли сте? Але и ви бе, тримата. Нашия тим много гаден.
спи. Аз не съм. Ало. Не се научи, че няма да издавам. А кой ма чипи? Аз. Виж, че Абе, ти над мене два ми скачат. Аз съм единия с лъка. Аз с теб едното ги не мога ли? Не мога ли, бе? Той моят е бе. И обаче това ме уби. Добре, че е твоя! Невероятно прави това. Успях. Твоя го направи, ти има само 4 килчета. Някак там нижам и 4 кила, ето. Твоите са ти асисти, не? Хвърли го лъка, меча. На колко е твоя, бе? Обаче... Ето вие ми скачате двама, бе. Да ме за урок, хора, не стъпвайте на бутона. Аз ослепях. Много гадно като стане към. Не, просто като стъпиш на бутона и става така. Спуска ефект. Моя как се взе? Той мод гейм се 5 кил стрика. Им преди 5 кила без да умра. Умри, баха! Това без киларата, не след се поклати главата. Дейван Дник килаура. Главата му се върти. Его е! Я килаурата. О, 8 киловичката е! Ей, уби го! Убихте! Ами аз съм 8-12. Още 4 километра. Ние сега тук не скачаме по 4-ма. Давай, бахти ми честно. Атака! И сега си... Атака!
Тук няма никой. И там виждам някакъв. И не знам. Аз съм колка. А от вас то няма ли някой да умре? Вичка умре. И да, това беше от нас. Чао.